Това човек ли е там? Между дните да стана. Хич не дей бяга, хич не дей бяга, върни се тук и дропвай всичко, което имаш. Не! О! Бе, изпълнаха се. Между другото, то си има тако. Спаундват са зомбита на всяка ревеса, в смисъл бъгнати са, бъгват са зомбита. Това какво е? Ботъл в кола. Вей, зомбито ме погледна през таковато. Ела, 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 изгуби го тоя маняк. Бягай, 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 индей стреля. Ще минем през водата. Ей, там го виждам. Връщай се, защото почвам да стрелям. Почвам да стрелям, искам ти бронята! Чиши, дади тази броня. Бронята! Аз му казах, предупреди го, чек. Ако беше ме дал брод, ще да го оставя да живи. Гача, гача. Трябваше да даде. Ме чек, исках му бродата, виж зелена е от... Виж, тревиста е. Или да, риарка е.